Внимавайте за морските ралежи, не го върти, защото после някой като го гледа на... Майната му, бе. Тук се написува 200 човека във Фейсбук. И на тях майната им. А, да. Против морските ралежи. О, колко си прост. Значи се чекайте да става против морската ралеж. Мите, против морските ралежи? Мисля, че в тази част от годината няма морските ралежи, но водата си е студенечка. Като за 3 март все пак бива. Надявам се, че снимаш и мен, не само коремчето ми. Снимам, главата ти снимам. Симпатично. Аз ми преди да се топна още 2, 3, 4, 5 до 6 пъти. А клипчето мога да го спрем, но това мисля, че е достатъчно. Коца, ти няма ли да се топнеш на 3 март, бат? Ами, топнахме се. Честит празник на всички българи. В Гърция. И в Гърция.